В момента текат интензивни проверки в селското стопанство за еднодневни трудови договори и полагане на труд от лица под 18 години, съобщи главен инспектор Георги Георгиев. При една от проверките се е наложило да бъде потърсено съдействието на органите на МВР поради отказ за оказване на съдействие от земеделския стопанин. При друга проверка е констатирано да полага труд лице под 18 години. Лицето е отстранено с акт за отстраняване. При трета проверка пък е заварено лице под 18 години, което не е работило, но е било в края на овощната градина и според дадените обяснения е стояло при майка си. Това се случва в учебно време, нали, поради което е уведомена и регионалното управление на образованието тук в Русе за това, че тия лица реално не ходят на училище. От началото на годината до сега в Русенско са издадени 2085 еднодневни трудови договора, заявени от 72 земеделски производители.